Здравейте в Бокс Потребителя, аз съм Мегамен 158 и в този епизод ще направим мината. Извинявам се, залага в... На, са и 556, ви казвам здравейте, въпреки че може да го чуете. Извинявам се, залага в миналия епизод, който сега коментирам, но просто в джунглите компютър, аз съм на лаптоп. Но джунглите като луди ми лагват, както казвах. Сега се кача за малко, аз се правил. Чакай се направя опата. Извинете. Ти си снимаш ли? Аз имам стабилно 8 FPS. Просто се смееш, че поне си на компютър. Е, каре. Камен на меч, сериозно. Но. Аз Тарзан. Ти. Джейн. Шегувам се. Просто това се сече, где Тарзан е казвал. Аз се правя тука. Предлагам за следващия епизод да направим и колори. Не, аз ще ги изтрепя. Какво предлагаш? Да. Също ги запази всичките, ако искаш или... А, мерси. Добре, стабилно си продължава мината. Така. Доста ми лагва, може би, защото хем конвентирам, хем хоствам сървър. Да, и такава случая. И бахма му много щедра крава. Даде доста месо. Също зверно ще оставя сам две. Не, две повече ще оставя, ма. Да. Не, кравичка. Крава миньор. Добре. Като виждаме и там май гъби, после ще да ги събера. Карай. Червените и чашки развъждаме по-нататък, но... да. Той смята да направи нещо по-стабилно, както на Спарко, там Паралон Спарко, Салек епизодите. Смятам нещо такова по-дълго да го направим. Ще направим една... Да. Ще направим една гочна фермичка за крави долу. Долу ще е фермата някъде до къщата на една платформа. За кравите. Хубаво. Аз ще събера направо да разширя къщата. Добре. Добре, вече съм първи лео и малко, и половинта до втори.
Ще събера обикновено дърво, не джунгъл. Представяш се и тука с Симбър мода. Какво чувак, мен ще ми краш не Майнкрафт. Добре, имаме достатъчно Cobblestone си направя Cobblestone Tools. Според мен трябва направят нещо като чимбър мод за камък. Първо струшиш един камък и падна 10 камъка. Аз ще дам. Аз семено. Мандия само, че за сега семена не трябва, за следващия епизод ще не трябва вече. Или поне когато намерим Айрон. Ех, карай сега. Ой, това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва, това. Имаш ли едно чаркол? Опържи 10-те пържоли. Е. Аз събрах около 10. Аз събрах 10 да ги опържиш. Да ги опържим, виках. Спомням си още като играя в бета Майнкрафта. Спомням си, че когато играх в Майнкрафт имаше Херобрейн. За първ път като я играх. Да. Сериозен съм. Не само имаше Херобрейн. Аз вече всичко съм си направил каменно. По принцип не. Ще направя втора печка да опържа в нея чарколь. Жолища. Джунгъл дърво. Това е малко гадно новия апдейт, че всичкото дърво, всяко дърво да различи. Ей, това ж го ахтиш ли тук? Йей! Аз искам да почваме вече. Спеш ли с това швепс някога? Както и да, аз почвам да правя вече стените. Аз имам. Видя ли колко брутално се изсипах? Телепортира има при тебе, че съм на някакво шиткаво езеро в средата на нищото. Лечащи сепи! Сериозно ли видях едната да полита и да се връща обратно? А, мерси.
А, за слезна си взема портакещите. И... Добре, нещо не си намирал меча и кирката. Добре, скелечите изруди, ма видяха аз излетам. Нищо, толкова имам камък. Чисто кано е хубаво човече, като не падаш, като че си не се взима на бронята живота, така да го кажа. Дай камък. Дай 5 камък. Толчуйте ми са долу, ама плеча изруди, не ми са слеза. Ще се изчезнали. При уния келеш ми паднаха. Във вода ще чакай, аз имам броня, аз ще слезна. Че скоро по-бравях направен честплейт. А, Еми Акирка. Чакай, се взема кирката. Кой ма биве? Добре, кирката ми го купираха, аз стръгвам. Спрейте ли да ма целите, бе, келепири? Цепяри по краката. Ахам. Един се качваше след тебе. Пулянти един скелет. Пробваше се да се качи, видя ако. Добре, поне се осигурих ротен флеш. И да, успяха ми направят демичи на бутушите и на шапката. И това по средата да е стъкло, после на стрита се веруе. Да. Жалко, че нямаме да овци. И да, трябва ни още доста дърво. Предлагам това да епизода стана много голям и няма можем да го качим. Затова чао.